Тези хора, които мислят, че магнитна релса това е скъпа история. Вижте за какво става въпроса. По принцип, първо се монтира алуминиева основа. И така. В зависимост колко метра си взимате магнитна шина, магнитна релса. После се монтира магнитната релса. И това нещо, всичко е от алуминий. Трябва да се монтира една тавана, грубият. По принцип, смонтирано вече, както тук. Имаме 3,5 на 2. 3 метра, не 3,5. 3 метра на 2 метра базата е го и нарязани под всякаква страна, а и тези вече магнитни релси, магнитни шини. И така, и това е всичкото е алуминий, разбирате ли? Затова толкова то струва. Ама изглежда много модерно. После ще ви покажа как ще бъде финално. По линка в описанието на профила Опенати тавани.